баси ушки им дигнаха нафтата. Всичко живо не слиза от колата. Такова задръстване. Значи, такова като днеска. Дигна ми се на 5,6 разхода. Беше на 5,4. Нали, само градското, къде ги точно 600 км съм навъртял. Беше 5,4 разхода. Дигна се на 5,6 за половин час тук в града. Само то седиш на едно место. Не знам дали заради баловете, някакви такова. Гледам, има абитуренски коли, ама не са кой знае колко много. И нещо става тук сега. Кон Величков е чист, ама назад, нагоре покрай японския, а там па една улица на японския се е наприли така, където излиза на това на Черни връх, се е направили еднопосочна. Аз си влезнах и някакъв пич спре и вика, брато, еднопосочна улицата. Аз викам, как ще еднопосочна? И той вика, давай, преди една седмица направиха, вика, има знак. Аз па изобщо не съм погледнал, завих си, нали, от това, от Черни връх към, нали, даже не знам как се казва тази улица. А то с мотора мина по това. Ай, тук става някаква буза. Е това, ако мога се върви по трамвайната линия, ще се разтовари много. Та колона няма да е толкова. Само че, защо ги наредиха тия тук каманаци? Те от години са дадем, ама много тъпо. Е, сега съм сигурен, че докато отида до батката ще стане 5,7 разхода. Защото его, мина едно, светна зелено, пак е червено и его, 10 кули са минали. Даже няма 10 кули. Тъпа работа, тъпа работа. Ай, какво снимаш? Не знам дали е заради турецките балове, ама е нещо страшно. Аз се надявам, като направят 5 лева нафтата, малко да се поизчисти трафика, ама ще видим. Айде.